Малко в извънреден порядък ни гостува професор Христо Василев, който е от Техническия университет, дългогодишен специалист по улично осветление, тема, с която сме се занимавали в нашето предаване по повод на някои волности на тук, местото на госпожа Фандъкова с уличното осветление на столицата. Но господин Василев настоя да участва в нашето предаване, тъй като наближава датата 2 април, а тя се оказва ключово важна и трябва да бъдат предупредени хората и малките общини. За какво, професоре? На 2 април трябва да бъдат представени общинските проекти за модернизация на уличното осветление по националния план за възстановяване и устойчивост. Представени пред кого? Представени пред управляващия орган, който е Министерството на енергетиката. Управляващия орган Министерство на енергетиката, кой го е упълномощил да разполага с тези средства за улично осветление в национален план? Откъде идват тия средства? Тия средства идват по Европейската програма за възстановяване и устойчивост. Колко са? Специално за уличното осветление са 124 милиона лева и това е най-голямата инвестиция в историята на уличното осветление в България и вероятно няма да се повтори такава инвестиция. 124 милиона лева? Да. За улично осветление? Да. За тях се състезава проекти, така ли? За тях ще се състезават общински проекти, които ще представят общините. Тези проекти се състоят от една обща рамка, която трябва да попълнят общинските ръководства и два важни документа. Това е енергийното обследване на уличното осветление на съответната община или на част от общината. И второ, трябва да представят технически проекти. Тези два документа трябва да бъдат разработени от общините и за сметка на общините. Тук, до тук не виждам нищо, което да изисква аларма. А вие казахте, важно е, трябва да се появя и да кажа, аларма, предупреждаваме малките общини, че ще бъдат прецакани. Нещо такова. Тази дума, вие сте елегантен човек. Това, което тези енергийни одити трябва да бъде направено обследване на енергийното състояние на уличното осветление в общините. И съответно да бъде определен един важен критерий. Това е нормализираната базова линия. Това е по-сложно понятие, но то се измерва в киловатт-часи енергийни разходи на година. Тоест, как да изглежда уличното осветление така, че да не се препъваме по изкъртените тротуари, нещо такова. Да, но това е на съществуващо улично осветление, но и това е добрата европейска практика. И това е европейската директива за нормализация при санирането. Саниране на сгради, саниране на улични осветителни уредби. Обаче в публикуваните насоки от Министерството на енергетиката, там не е ясно и не е посочено, че всички тези действия трябва да се извършват и изчисления, последващи изчисления на базата на нормализацията, която трябва да направят за всяка една община. Това какво означава? Не е посочено? Какво не е посочено? Ами не е посочено. Параметрите на нормализацията? Не е посочена методика за нормализация и съответно, че изчисленията, последващи изчисления за реализираните енергийни спестявания трябва да се правят на базата на нормализацията. А то пропуск умишлен ли е? Не говорим за умишлен пропуск. Далеч съм от тази мисъл. Но и чисто до коя и просто, сте близо? То, чисто и просто, така бих казал, в дирекцията, която прави, подготвя тези документи, тя се занимава с голям кръг от въпроси. Ма като липсва нещо такова, като стандарти за нормализация в едни проекти, да, това означава, че ще има, така да се каже, волунтаризъм в определенето на печелившите или субективизъм, или да, под масата. Да, бих казал, че възможно е да има отклонение, но най-важното, което, че липсата на тази нормализация не предоставя възможности на общините, които
в които уличните осветители са монтирани през стълб или през два, а това е масово явление, те да получат финансиране. Де-факто, те имат право да участват. Де-юре обаче те не могат да бъдат класирани, понеже не се нормализира, а се използва съществуващи енергийни разходи. При тях енергийните... Тоест няма стандарти какво означава нормализация, а се технологизира, така да кажем. Има методика за нормализация. Ние сме предложили с моя колега, с който работим по тази тема, професор Радослав Кичуков от Русенския университет. И заложена ли е тая методика в проектите, в изискването за проектите? Затова ние написахме три писма до управляващия орган, с които предлагаме за Министерство на енергетиката, дирекция международни проекти, предлагаме тази методика да бъде използвана при нормализацията. Съгласували сме предварително с водещи експерти в тази област и имаме пълна подкрепа. За да може всички да имат право на равен старт, да, за толкова много пари. Толкова много пари, да имат право на равен старт и да могат да получат пари, както общините, които си направят критерия, ще бъде добро качество на новите проекти. С новите проекти да се реализират максимални енергийни спестявания, като се изпълнят европейските норми за улично осветление. И добре, отговориха ли на вашите три писма? Защото вие сте убедени с вашия колега, че тъкмо този пропуск с вашата методика ще бъде запълнен и елементът субективизъм ще бъде намален. Да, при оценка до този момент не сме получили отговор и понеже датата 2 април идва, времето изтича и затова се обърнахме към вас да актуализирате. Напомним на Министерство на енергетиката, на отделът за международни проекти, че когато пишат граждани, когато ние данъкоплатците през нашите представители и специалисти се обръщаме към вас, вие трябва да ни отговаряте. Те заведени ли са вашите писма? Да. Изпратили сме ги на адресите, електронните адреси. И сте получили? На едно от писмата сме получили, понеже... Но те са ги получили, това ние знаем. Професоре, тогава предупредете малките общини, че волно или неволно, в методиката за класация на проекти за уличното осветление по плана за устойчивост и развитие, който предоставя на България 124 милиона лева, има възможност за пропуски, за решение под масата, за избирателност. Предупредете ги и какво трябва да направят? Ние сме обърнали внимание на част от кметовите да гледат тази вечер това предаване и съответно да се направят изводи, които ние накрая ще кажем какво смятаме, че трябва да се направи. Трябва да се удължи срока. Първото е трябва да се удължи срок. Министерство на енергетиката, чувате ли? Сега ще започнат едни служебни разправи, кой да бъде министър на енергетиката, докато това се случи Румен Радев, министъра на енергетиката или неговите съветнички, красиви пиарки, да чуят за какво предупреждавате вие, че трябва да бъде удължен срока за предаването на тези проекти. Правилно ли ви разбирам? Правилно. Ние предлагаме необходимото технологично време около един месец до края на април. И тук искаме да обърнем особено внимание за районите, в които има обезлюдяващи се населени места. Mm-hmm. Тези райони сега са в условията на полумрак. Присветят през 2-3 стълба осветители, които в нощните часове ги изключат, понеже тези общини нямат достатъчно пари да си пащат. Да си поддържат осветлението. Кажете ми пример за една малка община. Пример, тя може и да не е малка, госпожо колеги. Добре, да тя е може... по-малка, отколкото София, Пловдив, Варна, Бургас, да. Плевен. Да, много такива общини, могат да кажат 50-100 общини, които са... Бедни и богати. Те не са толкова бедни и богати от малките общини. Примерно община Чавдар е една от най-богатите общини в България. Да. Община Златица да, също. Тези прословути села да, близо до медодобивния комбинат и така нататък. Да.
Добре, не, не, аз питам за едно конкретно име, като приключваме. Е такъв тип кметове да знаят, че трябва моментално да поискат от Министерство на енергетиката удължаване на проектите заради липсваща методика за точно и прецизно определене на качеството. Да, и за да могат те да получат финансиране. В противен случай, те ще са направили всичко, което се изисква. Пише ги. И няма да получат необходимия брой точки. Ние ни казваме в този случай да се изключат общините, които имат, нали, с големите градове и средни градове. Да е справедливо състезание. Да има равен старт. Който направи добър проект, да получи финансиране. И тук искам да обърна едно внимание. Това, че два пъти писахме писма от Техническия университет, да се използва експертния потенциал на колегите от Техническия университет, доктори, доценти, професори в областта на осветителната техника. Не го използват. И не получихме отговор. Тук също трябва да се отбележи, че тази програма за улично осветление спрямо предшестващи програми има чувствителен напредък, но това не е достатъчно с тези пропуски, които има. Един съществен пропуск, който има, те са няколко. Най-същественият ми кажете. Най-същественият е, че трябва да се реализират инсталации за възобновяема енергия в общините, които да захранват уличното осветление. Да, такива инсталации се реализират, но технологията е такава, че винаги остава около 35% излишък от тази енергия. Обикновено тези инсталации се инсталират на сградите на училища, болници и детски градини. И в тази програма е записано, че те не могат да използват тези общински детски градини, училища и болници, тази излишна енергия, което... Това е просто голяма глупост, професоре. Поне звучи като някаква недомислица на тези, които са правили тия проекти. Напомняме, че една от тези недомислици, посочена сега от професор Христо Василев, може да ви послужи за сигнал да се вслушате и да удължите срока за подаване на проектите от всички общини, за да има равен старт и да бъдат преодолени подобен тип парадоксални дефекти. Така приключваме. Две думи ме дайте възможност. Една авангардна българска технология, която дава възможност, тя сега се въвежда на пазара, дава възможност да се монтират улични осветители през стълб и по този начин да се постигнат нормените показатели. Но за това пък се намаляват два пъти разходите за осветители, два пъти разходите демонтаж, монтаж, които са по-големи, и тази технология би могла да увеличи бройките осветители, които ще се монтират по тази програма с 50%. Това са само поредните доказателства, че от Министерство на енергетиката, вместо да си правят оглушки, трябва да ви чуят, да прочитат вашите писма, да чуят вашите предложения. Най-малкото, защото те са умни, спестовни и могат да осигурят равен старт за всички общини, за да се състезават за 124 милиона лева за улично осветление, а не някой да се възползва от празнотите и както винаги да си напълни джобчето. Това беше професор Христо Василев от Техническия университет. Това беше честно казано за днес. Очаквайте ни следващия четвъртък. Ще има още малки и големи бомбички.